Аз съм Георги Русев, футболист на ЦСКА 48 и младежкия национален отбор. От 6 годишен започнах да тренирам футбол така в школата на Берое и така до ден днешен. Как реши да станеш професионален футболист? Баща ми пусна един матч на Барселона и гледах Роналдино и така той ме запали по футбола. Кое най-много ти хареса в началото, като започна да тренираш? И атмосферата, това, че съм сред други деца, други хора и така изпитвах удоволствие от това. Спомняш ли си първия си матч? Да, спомням си го. Така бях много малък, играх с 2 години по-големите от мен в една контрола с Берое и така. Кой е твой идол в футбола? Ами, моят идол е Роналдиньо. Заради него се запалих по футбола, но сега така симпатизирам на Кристиано Роналдо. Защото горе-долу играем на едни и същи позиции, харесва им стила им и това, че са на много, много високо ниво. Кога разбра, че това е спортът, с който ще се занимаваш? Още от първия матч, който изгледах и така ми остана в съзнанието, че искам да стана футболист. Разкажи ни малко повече за това, как премина кариерата ти до момента още от юноша. Като юноша бях в Берое, след това последва така един период, като бях още малък, дойдох сам в София, в Левски, много хубав, след това последва периода в ДИТ, след това 2 години в Испания, които така бяха много ползотворни за мен, след това се върнах вече в мъжкия футбол, в отбора на Септември, който нали, ми даде изключително много и сега съм част от ЦСКА 48. Доволен ли си от постигнатото от теб на този етап? Аз съм максималист. Мисля, че съм можел да постигна и повече, но да, продължавам да работя и се надявам за бъдеще да имам още успехи. Прекара няколко години в Испания, ти сам каза, защо реши да се върнеш в България? С течение на обстоятелствата така ми се наложи и мисля, че това беше добро решение за мен да се върна отново в България и така да заиграя тук. На какво те научи престоя ти там? Изцяло бях самостоятелен там, научи ме на много неща и като цяло видях испанския футбол, който знаете как така е най-атрактивен, за мен лично е най-красивия и мисля, че научих много неща там. Липсваше ли ти и семейството ти там на такава крехка възраст да отидеш в Испания? Да, на всеки нормален човек би му липсал семейството, както и сега, аз съм по-далеч от тях, но се наложи да свикна и мисля, че така го преодолях с времето. Кое мислиш, че е най-силният ти елемент в играта и кое можеш да подобриш? Мога да подобрявам всеки един елемент с работа. Мисля, че така дрибъла ми е най-силното качество, когато съм с топка в краката. Как преминава един твой ден по принцип? Според зависи, ако тренираме сутринта, ставам, закусвам, след това идвам на тренировка, подготвям се преди тренировката с дадени упражнения, след това следва тренировката, допълнителна работа след тренировката, прибирам се обяд, почивка, след това втора тренировка, ако така се чувствам добре и така. Как се мотивираш сутрин, когато ставаш, а не ти се ходи на тренировка? Нямало е такъв момент до сега да не ми се ходи на тренировка. Каквато и да е била ситуацията, не ми е нужна мотивация, това ми е работата и това, което аз обичам. Затова няма нужда да се мотивирам. Защо избра да играеш за ЦСКА 1948? Амбициите на клуба са големи, така ЦСКА е име. Също така те проявиха през летния трансферен прозорец най-голямо желание да ме привлекат и така реших да дойда тук. Как виждаш отбора, откакто се присъедини и вече вкара и 3 гола? Според мен така в началото не тръгнахме много добре в първенството. Все пак имахме много нови футболисти и така като че ли не бяхме се напаснали. Но така последните мачове мисля, че играем добър атрактивен футбол, вкарваме голове и мисля, че нещата за напред ще бъдат и още по-добре. Какво е усещането да работиш човек като Красимир Балъков, който е постигнал толкова много в футбола? Красимир Балъков е голямо име за българския футбол и като футболист, и като треньор. За мен това е от голямо значение. Той много ми помага, както не само на мен, но и на всички футболисти, с опита, който има и като футболист, и като треньор.
Ти си участвал на европейски първенства за юноши до 17 и до 19 години. С какво ще ги запомниш? Да участваш на европейско първенство не се случва всеки ден. На мен ми се случи два пъти, надявам се за бъдеще да имам и още такива случаи, дай Боже. Чувството е невероятно да защитаваш световете на България на най-високо ниво, на най-големите европейски турнири. Относно класирането на шампионата в Грузия през 2017, приказката за вас тръгна след един твой победен гол срещу Португалия в Сливен. Спомняш ли си ги? Да, този гол няма как да го забравя. Една така, мога да кажа, велика победа за нашия отбор. Оттам тръгна, бяхме в тежка група, но успяхме да станем първи и след това всички знаете какво следва. На домашното първенство през 2015 пак селекционер беше Александър Димитров, а част от състава от тогава в момента е гръбнака на младежкия национален отбор. Какво е чувството да работиш с един и същи треньор след няколко години пауза? Ние се познаваме така, как да го кажа, с старши треньор на национален отбор. Работили сме и преди, чувството е добре. Мисля, че това ни помага сега да се представяме добре в тези квалификации. Сплутени сме, колектива наистина е голям в отбора, може би защото работим от много години заедно и така вече се познаваме, напаснали сме се и това ни помага. Все пак, както каза, с много момчета сме били и в U17 и в U19, сега и в младежите. Почти 70-80% от отбора. Именно вашето поколение е спрягано за едно от най-талантливите. Мислиш ли, че можете да поемете тежеста, да бъдете новия мъжки национален отбор? Това е голяма дума. Все пак има разлика, колкото и да е, нали, малка между младежи и мъже. Но се надявам така повечето момчета от този отбор да успеят да направят точно това. Да се качат в мъжкия отбор след тези квалификации и да помогнем. За теб какво е усещането да играеш за България, когато излезеш на терена с националната фланелка? Най-хубавото чувство на света за мен да защитаваш цветовете на собствената си държава и то в такива мачове с заряд, с интензитет. Това е нещо незаменимо. Гледах едно клипче, което Футболния съюз ви беше направил преди европейското в Грузия. Ти там казваш... Тогава има напрежение, тогава съм най-силен. Тогава се показва характера, тогава се показва дали го имаш или не и мисля, че още е така. Кой ти е най-близък от отбора и защо? Мисля, че Ангел Лясков и Иван Тилев са ми най-близки така. Кой голям европейски клуб мечтаеш да заиграеш един ден и защо? Испанското първенство ми е така любимо, но нямам предпочитания. Все пак съм професионалист. Дай Боже да дойде това време, когато мога да избирам между няколко клуба и така ще взема най-доброто решение. Но в момента с тези развития не мога да имаш симпатии към един или друг отбор. Трябва да си професионалист. Как прекара времето на извънредното положение и колко много ти липсваше футбола в тази огромна пауза? Футбола ми липсваше много, както и на, мисля, че на всички останали футболисти. Но така стараех се да поддържам форма, тренирах постоянно и в домашни условия и се налагаше така. Имах възможност да тренирам и на терени. От тогава още бях футболист на септември. И не мисля, че така... Изгубих много, защото наистина тренирах здраво и старах да съм във форма. Ти изкара коронавируса, какви симптоми почувства и колко време го лекува? Чувствах се нормално, дори така бях леко изненадан, че съм с коронавирус, нямах почти никакви симптоми. Изкарах го нормално в домашни условия. Периода беше 2 седмици и след това дадох 2 отрицателни теста и бях готов. В днешно време социалните мрежи са основен фактор за младите. Ти колко често отделяш време на тях? Използвам социалните мрежи, със сигурност ги следя. Оказват си влияние, все пак времената са по-различни, не е както е било едно време. И мисля, че оказват влияние, така старая се да не ги използвам толкова често, но ми се налага. Докъде стигат мечтите ти? Няма какво да крия, мечтите са ми големи, но... Не искам сега да ги разкрием, ще си останат за мен. Така дай Боже бъдеще да се сбъднат и тогава ще разкрия.
Какво обичаш да правиш в свободното си време? Кои са хобитата ти? Обичам да ходя за риба. Обичам да правя разходки, походи. Особено с баща ми, това когато се прибира на Стара Загора, редовно го правим. През другото време гледам да си почивам, да тренирам и така. Любима книга или филм? Любима книга, може би книгата на Ларънс Армстронг. А любим филм е Контратемпо. Как виждаш себе си след 10 години? Дай Боже, все още по европейските терени и успял.